БАМИР, която е една от младите асоциации по минимално инвазивна хирургия в България, тази година провежда своя 4-ти форум, втората национална конференция с международно участие Плевенски минимално инвазивни дни 2026. Акцентът тази година ще бъдат усложненията в минимално инвазивната и роботизираната хирургия. Не само пленарните лекции, които са обединени в повече от 11 пленарни научни сесии, но и обучителните курсове. Два от тях ще се проведат тази година. Основният ще бъде в телекомуникационният ендоскопски център, в експерименталната операционна, и той ще се проведе отново под мотото как да предвиждаме, предпазваме и овладяваме усложненията. Интересът към форума е много голям. Ще имаме повече от 11 международни лектори и повече от 46 български именити български учени в областта на минимално инвазивната и роботизираната хирургия. И това, което е интересно и ново през тази година и на този форум е, че за първи път ще имаме специална сесия по минимално инвазивна хирургия в ветеринарната медицина, а участие ще вземат отново специалистите по здравни грижи от Университетска болница Света Марина и, разбира се, от други болници в страната. С обществото на лапароскопските и роботизирани хирурзи от Съединените щати, Society of Laparoscopic and Robotic Surgeons, ние имаме дълга история. Тя започна още от 2014 година и продължава и до днес, като през 2019 година те за пръв път дойдоха и посетиха Висшето училище, тогава Медицински университет Плевен, по време на конгреса на Европейската асоциация по роботизирана гинекологична хирургия. Но с Българската асоциация по минимално инвазивна и роботизирана хирургия ние продължихме комуникацията си и сътрудничеството си с тях още от 2022 година и до днес, всяка година. Освен пленарни сесии, посветени на СЛС, всяка година те участват и ръководят обучителните курсове в експерименталната операционна зала на Медицинския университет Плевен. Тази година ще бъде представена Американската асоциация от 11 водещи учени в областта на минимално инвазивната и роботизираната хирургия, в коремната хирургия, торакалната хирургия, урологичната и гинекологичната хирургия. Така че очакваме с огромен интерес тяхната запазена марка, сесията на хирургичните изненади, която предизвиква огромен интерес винаги, когато се провежда, тъй като акцентът там ще бъдат усложненията и то от реални клинични случаи, които ще бъдат представени на аудиторията. Университетска болница Света Марина не случайно е популярна сред пациентите като болницата на високотехнологичната медицина. В нея се развиват и популяризират всички области на минимално инвазивната хирургия, като започнете от коремната, гръдната, урологичната, гинекологичната хирургия. В областта на лапароскопската, на роботизираната хирургия, нашите лекари разполагат с най-съвременната апаратура. Само един факт ще отбележа, че през месец февруари тази година на територията на болницата заработи последната генерация роботизирана система Da Vinci 5, която е качествено нов етап
в роботизираната хирургия, което значи, че нашите пациентите, които се обръщат към нашите високо квалифицирани специалисти, получават високо квалифицирана помощ на най-високо европейско и световно ниво. И нашите специалисти от болницата ще бъдат много важна и сериозна част в пленарните сесии на втората национална конференция на Българска асоциация по минимално инвазивна и роботизирана хирургия. Не само хирурзите, уролозите и гинеколозите, но и специалистите по здравни грижи ще имат основни представители с много интересни и интригуващи лекции по време на конференцията. Категорично да, и това не е случайен факт, тъй като политиката на болницата от началото на нейното съществуване винаги е била пациентът да бъде в центъра на нашите грижи, в центъра на нашето внимание и той да получава най-високо квалифицираната помощ, която може да получи не само в конвенционалната хирургия, конвенционалното лечение, но и в минимално инвазивната и роботизираната хирургия. Онова, което ще бъде представено като новости в тази област на форума на Българската асоциация по минимално инвазивна и роботизирана хирургия, вече е налично в болница Света Марина и достъпно за нашите пациенти. В бъдеще предстоят доста сериозни предизвикателства и те са свързани с две много важни постижения. Едното от тях е въвеждането, развитието и въвеждането на изкуствения интелект в роботизираната хирургия, а другото е въвеждането на 5G и следващите поколения G технологии, което ще даде възможност на практика медицината и роботизираната хирургия да преминат в качествено нов етап. А той именно касае извършването на реална телехирургия, т.е. екипът, който работи с конзолата, се намира на територията на една болница, а другият екип, който е до пациента, се намира на територията на друга болница. И това може реално да бъде осъществено с новите DaVinci роботизирани системи, които притежават технологията 5G, тъй като забавянето на сигнала е в рамките на около 100-130 милисекунди. Сами разбирате, че операторът не усеща това забавяне и работи в реални условия на пациент, който може да бъде отдалечен на десетки, стотици, а и на хиляди километри разстояние. Но изкуственият интелект на практика ще бъде най-голямото предизвикателство. В по-далечна перспектива се предвижда да бъдат създавани и обучени системи, които дори и самостоятелно да извършват оперативни интервенции, като начало върху виртуални образи близнаци на конкретни пациенти, а в последствие в по-далечно бъдеще, може би и на реални пациенти. Това са най-големите предизвикателства и роботизираната хирургия на практика в бъдеще ще бъде основното звено на така наречената дигитална хирургия, която обединява концепцията на естествения и изкуствения интелект.